Това е заслона на едноименния връх Ушите, местността Ушите, надморска височина 1900 метра. Тук вече видимостта е около 30-40 метра, при положение, че стълбовете са на разстояние един от друг 30 метра. Това е горе-долу средата на разстоянието от така наречената голяма дъга, Бистрица, Алеко, Ушите, Златни мостове, Княжево. Значи до тук разстоянието от Бистрица, от 1134 метра надморска височина е 9 км 250 метра. По номера на стълба, който заснех последно, 108, платото, при положение, че стълбовете са през 30 метра, правете сметка, 3 км 240 метра. От тук до Княжево са 12 км, или така наречения малък шус. Класическия шус в жанра е Черни връх, Княжево 14 км. Като посоката тук, която е показан, всичко е в бяло и мъгла. През Лъвчето, Черни връх. Значи Черни връх, Лъвчето, Ушите, Бор, Тинтява, Родина, Планинец, Момина скала, Малинажа, Копитото и надолу по ски пътя към Княжево. 14 км. А от тук до Княжево 12 км. Слагам ските и надолу. Спирам, защото няма повече възможност на телефона.